Здравейте, казвам се Иво Стойновски, съм мениджър на тенис клуб Проспорт. Клуба отвори врата преди година и половина, може би, и от тогава доста така успешно развиваме детски тенис предимно, имаме също любителски тенис, правиме турнири ежемесечно за деца и любители. Имаме една нова услуга, която за първи път влезе в България – кардиотенис. Това е доста интересна физическа активност с елементи на тенис, но основната цел все пак е аеробика, както може би се личи от самото име на активността. Имаме 4 тенис корта, 1 клей, 3 изкуствена трева, като настилката е чисто нова. Зимата имаме балон, който също е нов на една година, покрива 4 корта, също така предлагаме и футбол само през зимния сезон. Имаме дечица от всякакви възрасти, най-малките на по 3 години. Те биват в програма, която се казва преучилищна, като там идеята е съвсем друга. Основната идея е да се забавляват, не да се учат толкова на тенис, просто да развиваме в тях основни физически качества, като баланс, преценка за летежа на топката, за отскока, неща, които се развиват също в тази възраст най-добре. На брой имаме 3 треньорки, като едната изцяло се занимава с мини тенис, това за което сега обяснявах. Другите 2 треньорки се занимават с състезателен тенис и любителски тенис също. Към клуба предлагаме паркинг, съблекални, мъжка и женска, кафе, в който може да се седне за отдих. Към клуба предлагаме нещо, което за първи път го въведох на България, като услуга специално за тенис клуб. Имаме система за онлайн резервация на корт и треньор, което изцяло улеснява запазването на корта клиента. Няма обаждане по телефона, няма разбиране, има просто едно кликване и знаете, че може да тренирате с треньор или с партньор, който вие може да си изберете. Силно вярваме в това, че колкото по-перфектна една услуга, толкова повече хората, когато веднъж използват, да отиват да използват на друго место същата услуга.